След пенсионирането на първия директор, госпожа Донка Мандаджиева, от 2010 година гимназията продължава своя път под ръководството на госпожа Янка Бакалова. Моята цел беше да надградя постигнатото, съхранявайки традициите, но и с поглед към бъдещето. Изучавайки историята на училището, открих, че от неговото създаване през 1991 година до момента, в който аз поех гимназията, то винаги е работило с пулса на времето и не случайно това стана и лозунга в нашото лого. Книгата винаги е паметта на времето. Още тогава беше ясно, че бъдещето принадлежи на информационните и комуникационни технологии. Затова още първата година ние направихме прием единствения във Варна по специалността електронна търговия. И тогава в едно обсъждане с колегите, с ръководството, моята идея беше да тръгнем към изграждане на една гимназия, в която тези технологии ще бъдат приложими в икономиката. Тоест, хем запазваме традициите, но и надграждаме с нещо модерно, нещо, което принадлежи на бъдещето. И така до тази година, когато гимназията стана гимназия по икономика и технологии. Ние сме едно от първите училища бяхме, където се приложи електронния дневник още в 2011-2012 година и където информационните и комуникационни технологии се използваха не само в обучението, но и в управлението на гимназията. Ние въведахме облачното пространство още тогава. Всички заповеди, решения, предложения на ръководството. Всичко стигаше мигновено до колегите. В облака се проучваха мнения, анкети на ученици, учители и така взимахме решенията. Най-голямото ми удовлетворение това е работата, която започнахме още през 2012 година по проекти и програми, европейски и национални. И може би бяхме училището с най-много такива в град Варна, като 2012 година стартирахме с Евроскола, т.е. участие на група ученици в Европарламента. Стигнахме даже до там да провеждаме производствена практика в реална работна среда в Лондон, в центъра на града. Ходила съм да ги посещавам, където работиха учениците, по-късно и в Италия, и в Испания, и в много други държави. И това страшно много ги мотивираше да се готвят добре по професионални предмети и по езиците същевременно. Най-много ме вълнува едно стихотворение на Стиляна Петкова за училището. Завръщам се в старата сграда на моя училищен свят. Много е емоционално. И много се радвам, че направихме тази книга. Защото компютрите са си компютри, но паметта е тук. С снимките и всичко събрано. Училището е нашия път към мечтите. С пенсионирането на госпожа Янка Бакалова, начало на училището вече е господин Диан Василев, с нови идеи, с хъс, с голямо желание ръководи училището и смятам, че това е за добро.